На път към плажа варненци имаха необичайна среща с боди-арта на неформална група "Розови очила" и забавните лекции на доктор Матеева. Акцията е част от проектите, които спечелиха подкрепа от Младежката банка във Варна и финансиране от работилница за граждански инициативи. Целта на акцията е да покаже на хората, че ако харесват тялото си, ще се чувстват по-добре. Специално боди-арта аз го виждам като начин на показване на света. Аз съм тук, аз харесвам тялото си и така. Моделът на Мира за сега е само цвят лилав, но до края на акцията ще се превърне в подвижна цветна декорация. Цветелин, също в ролята на платно, в момента съхне в очакване на следващия етап. Много щастлив се чувствам като модел. Незавършено и трябва да имаме дуски и да е под ребрата ми. Забавлението привлича и най-малките, които получават забавни животни по ръчичките. Чигър-чигър. Да! Беше ли забавно, докато ги правеха? Да. През това време за родителите има и по-сериозна информация. Опитваме се да комбинираме изкуството и знанието по някакъв начин. Както се вижда, като ние рисуваме, нашите информатори разказват на желаящите за различни видове хранителни разстройства, превенции, проблеми с самочувствието при младежите, които напоследък са все по-належащи предвид потока информация, с които ни заливат медии, телевизия и така нататък. Та нашата работа като художници е да привлечем хората и оттам нататък вече информаторите ги нападат и им разказват за нашия проект и за какво става въпрос. Така че днес се опитваме, колкото хората да бързат, да ни се усмихват, така да ги поспрем и да зададем въпроса дали правилно живеем, дали сме щастливи, дали харесваме своето тяло. Всички участници в акцията са доброволци. Младежката банка досега е разгледала 15 идеи и е одобрила 4 проекта. Доброволците от банката събират със свои благотворителни кампании средства за идеите, като те сами определят с колко да финансират отделните акции. Успеят ли да стигнат границата си, работилницата за граждански идеи удвоява сумата. Така доброволците от банката усещат на практика какво означава да работиш за идеята си, а други млади хора получават шанс да покажат възможностите си. Комбинацията от разходка, боди-арт и полезна информация доброволците намират за много подходяща за варненското лятно настроение, а и за изключително забавна. Боди-арта привлича хората и те се спират за да видят какво става, което е много добра стратегия, ако искаш да привлечеш вниманието на някого. Освен това, ако просто четеш скучни лекции на някого, той просто няма да те слуша какво му говориш. Научаваш повече, примерно, за изкуството, за както информаторите постоянно говорят за болестите и така нататък. Но като цяло за забавление съм тук. Освен призива да сме в съгласие с тялото си, доброволците от Младежката банка организират през лятото фолклорен сбор в Морската градина и конкурс за текст, който най-добре да представи Варна през погледа на младите. От боди-арт акцията ни изпращат и с лекарско предписание. Усмихвайте се, гледайте на живота с повече ирония, въпреки че той продължава да бъде като пиеса от Бекет, в очакване на Годо, да речем, и вярвайте, че Годо все някога ще дойде, ако той не дойде, вие ще дойдете. Ако сте изкушени, следващата боди-арт акция ще бъде на 13 юли. Всички са поканени.